Както вчера някой разбрах, аз пиша една система за управление на бази данни, която е на C++. И този уебсайт, който е gcc.godbolt.org, доста ми помогна за някои неща. Значи в лявата част на сайта вие може да напишете C или C++ код, а в дясната страна се получава какъв е асемблерният код на това, което сте написали. Като горе може да изберете компилатора и може да изберете нивото на оптимизация. С този сайт, примерно, неща, които научих, са, че когато имате един масив и обхождате с for и сетвате всичко на 0, при най-високо ниво на оптимизация на Clang компилатора, например, това нещо става memset. Друго нещо интересно е, ако функция някаква връща 0, като функцията main, това, което компилаторите правят, е хващат някакъв регистър, който си изберат и го ксорват със себе си. И т.е. те така записват в много по-малко инструкции нулата, която трябва да върнат. Други интересни неща са, ако имате примерно един printf и му подадете един стринг, който е статичен и се знае по време на компилация. Този стринг, ако е с дължина един символ, това нещо директно се компилира като подчар. Съответно, ако стринга е с повече, тогава става подстринг. И има доста други неща, които може да експериментирате, но вече трябва доста да се пише, за да се изтества. Не е нужно да знаете асемблер, защото общо взето, като гледате, вие това, което сте написали, числата или някакви такива неща, вие ще ги видите в асемблерския код и доста лесно ще се ориентирате. Примерно това, което тук е направено, това е без оптимизация. Само ще пробвам, ако работи. Ето, пускаме с максимална и това вече е оптимизирания код, който е генериран. И общо взето другото, което е, за да тествате някои неща как работят, трябва да си припомните всичките тези тук компилатор, опции на компилатора и това е. Общо взето, отидете и пишете и гледайте какво се генерира. Благодаря.